два типа хора, които продават обучение, от които много трябва да се пазите, защото 99% ще ви измамят. Първият тип са такива, където като им отвориш инстаграма и снимките и видеята им са пълни с някакви рентакари от Дубай. Видите ли дубайски регистрационен номер, снимки от Дубай, много съм богат, вижте аз съм в Дубай. Това е всичко рент. Сега ще ви кажа какво правят. Отиват 3-4 пишлемета, които са работили на заплата в Германия или някъде другаде, може и в България. Събират пари, отиват 3-4 момчета, наемат 3 коли за един ден, даже не и за един цял ден, за няколко часа, снимат 500 клипчета и след това се правят на вижте, аз си карва много пари и сега ще го науча и вас. Мисля, това трябва да ви е ясно, това вече е трагично смешно, като видиш някой така. Вторият тип хора са такива, които стоят зад някаква пропаднала, някаква пропаднала стена и ви се правят на много умни. Добре, брат, сега ще научи да изкарваш пари. Братле, ако стаята ти ще се разпадне всеки момент, стената ще удари по главата и не можеш да си оправиш стаята, как ти ще учиш изобщо някой друг да прави пари, бе, брат? Ти първо научиш себе си, тогава учи някой друг.